Защо прозорците на самолетите са кръгли? Защо имат извити крила? Защо пътниците винаги се качват от лявата страна? Днес ще ви отговаря на тези няколко въпроса. Защо прозорците на самолетите са кръгли? В началото на 50-те години се разработва първия в света търговски самолет с реактивни двигатели. Това буквално е чудо, но година по-късно той пада от небето на парчета. След няколко месеца се разбиват още два самолета. Инженерите извършват диагностика на всеки винт на самолета и откриват проблема. Прозорците са квадратни. Натискът се засилва по ъглите на квадратните прозорци и се увеличава по време на полет. Така е решено да се направят кръгли прозорци. Благодарение на това решение сега полетите са по-безопасни. Защо самолетите имат извити върхове на крилата? По време на полет налягането е по-ниско на върха на крилото, отколкото под него. Въздухът се движи от високото налягане под крилото до ниското налягане над крилото около върха на крилата. В миналото те са били прави, а въздушният поток е причинявал силна турбуленция. Затова учените решили да огънат върха на крилете нагоре, за да намалят турбуленцията. Благодарение на тази функция се чувстваме по-комфортно по време на полет. Защо самолетите имат различна форма на носа? Носът на военния самолет е заострен. Колко по-остър е носът, толкова по-бърз е самолетът. Но по-дългия нос пречи на пилота да види пистата правилно. Затова пътническите самолети имат заоблени носове. Руските инженери обаче решават този проблем през 60-те години. Те изобретили най-бързия пътнически самолет, който може да наклони носа си. При излитане и кацане накланя носа си надолу. По време на полет той се връща в началната си позиция. Тази странна конструкция има за цел да помага на пилотите да видят пистата по-добре. Защо самолетите са боядисани бяло? Самолетите почти винаги са боядисани бяло. Има няколко причини за това. Топлинно отражение. Ако самолетът е боядисан в бяло, той натрупва по-малко топлина. Това е по-добре за пътниците и икономически изгодно е за авиокомпаниите. Бялата боя е по-евтина. Тя е значително по-евтина от другата боя. Предотвратяване на сблъсъци птици. Те могат да видят отражението на белите повърхности по-добре и не се сблъскват с самолетите. Бялата боя помага да се открият дори малки пукнатини и вдлъбнатини. Белите детайли лесно се разпознават. В случай на злополука и по-лесно се забелязват щетите. Защо изходът е отляво? Не всички, но при по-голяма част от самолетите главният вход за пътниците е отляво. Има три теории, които обясняват този факт. Теория първа. Дясната страна е за багажа. Товарните люкове също са вдясно, така че не е безопасно за пътниците. Теория 2. Някой казва, че това е било традиция от миналото. Корабните рампи винаги са били отляво. И теория 3. Капитанът на самолета е седял отляво, местоположението на пътническата врата му позволява по-добре да приземи самолета. Защо самолети имат странна форма? Вероятно си чувал за стелт самолети. Оформлението им е странно поради една причина. Формата му го прави по-малко видим за радарите и други методи за откриване. Нещо повече. Тя позволява на самолетите да пренася повече багаж и да разходва по-малко гориво. Тази форма е вдъхновена от птиците. Хищните птици използват тази позиция, за да летят по-бързо и да са по-малко видими. Тези самолети са твърде скъпи, затова не се използват в гражданската авиация. Как самолетите изглеждат просторни? Дизайнерите използват няколко тръга, за да направят самолетите по-големи и по-просторни, отколкото всъщност са. Например, стените имат определена форма, която отразява правилно светлината. Осветяването между тавана и това на главата прави тавана визуално по-висок. Благодарение на тези трикове е по-лесно за хората, които страдат от клаустрофобия, да пътуват със самолет.
Защо пилотите нямат бради? Някои авиокомпании не позволяват на пилотите да имат бради. Причината е, че космите по лицето могат да попречат на кислородната маска да пасне, когато трябва на лицето на пилота и да работи правилно. В случай на извънредна ситуация, пилотите трябва да останат в съзнание, за да могат да спасят живота на хората. Защо няма стоящи места? Те се появяват скоро. По това време на едно изложение италианската компания е представила нови седялки за по-ниски пътници. Тези места им позволяват да пътуват прави, а цената на билета е 50% по-ниска. Седялките може да изглеждат неудобни, но ако пътуваш по-малко 2 часа и не искаш да плащаш голяма сума пари, стоящите места са точно това, от което имаш нужда.